И здравейте хора, аз съм Митака Проц и днес ще снимаме на хейтбол, понеже тази игра беше една от гласуваните в коментарите, когато ви питах, направих клип, в който ви питах на коя игра искате стила. Имаше гласове за хейтбол, имаше за Score Hero, имаше и за Mortal Kombat и за Clash of Clans. Аз ще направя, ето сега правим този клип на хейтбол, да ви покажа как се играе, след което ще имам поредица на Clash of Clans. На хейтбол за жалост няма правя поредица, но няма значение. И днес имаме спин да въртим. И сега да видим какво ще ми се падне от колелото. Дано да е нещо готино. Хайде! Не! Какво е това, бе? О, плюс 10 фриз, това е добре. О, сега значи това ви го изписва всеки път и сега след като изгледаме едно някакво тъпо видео и ще ни даде, разбира се, да въртим още един път колелото. Има и друго колело, което се пада много по-готини неща, но се тая. Сега ще ви покажа и моето човече, което може би вече видяхте. Спечелих мои бутонки, имам и много готини рога. Яко е. Бия, какво тако? Какво тако? Не, Педо е! Ай! Не! Исках 58 000 за малко. Май 5 диаманта са добре. Могаха да бъдат и 18, ама се тая. Това е якото колело, за което ви говорих. Дали мога върта? Майко! Мале, мога върта това колело. Чакайте малко. Сега ще въртим специалното колело. Вижте му само наградите. Така, да. Yes! Хайде колело на късмета. Да ми се падне нещо готино! Какво е това, е? О, това е някакво... What the fuck? Чакайте, влезем в стора да видим поне колко... Не очаквах точно това, но както и да е. Това тук са главичките. Има на футболисти, между другото. Колко струва? Сега това спечелих 350 000. Той е струва по-скъпо, аз ще го продам. И ще събирам за тия. Или... Не, всъщност ще мога да си купа рибери или руди. Не знам. Но ще го продам, защото... Не знам, има кефи. Има и Кавани, има и Фалкао. Също има и Меси, Роналдо, но те са много скъпи. Ето го и Гарет Бел. Всъщност мога да събирам за него, защото вижте го какъв е пич. Его Левандовски. Това е Брахимович. Много сега. Така. Не, Рибери няма го купувам, за сега ще седа с първият. Който не е Меси. Меси е то. Сега ще ви го покажа. И видяхте какво ми се падна. Готино беше. Това е Роналдо тук. Това е Меси. Ето тук. Опа, не то. Ето. Да, това е Меси. И да. За сега за парите, които съм събрал. Играта е много яка. Това е моето човече. Купил съм му нови бутонки. Какви сте тъпи реклами? Купил съм му игрите, опашчицата, рогата, очила. Тениската му е същата, но и сега ще играем няколко игри, ще направим. И започваме мачовете, ще направим... ще играем тук. На Star. Така. Да започваме. И ето тук ще направим 3 или 4, може най-много 5 игри. Пожелавам ми късмет. Пожелавам ти късмет. Хайде, напред. Опа! Нещо почнах си пея тук. Без да исках. Така, ето тук имате 3 секунди да си изберете специалните неща, които искате. И пак ще ви обясня в миналата игра, може да ги използвате. И то вкара. Така, много обичам да им бия воле. То направи моята врата да е голяма, видяхте преди малко какво стана. И сега тук като му надъна с волето,
Между другото, тази игра много ма кефи мен. И да ви кажа едно нещо, ако за тези, които не знаят, това, когато седите твърде много време пред вратата си, ви се получава един удивителен знак. Той ви предупреждава да не седите постоянно пред вратата, защото така могат да ви дадат жълт картон, а жълтия картон означава, че ще ви фриздат, демек ще ви замразят. А това е доста тъпо. И то ма води и направо ще го чупа сега. Аре, давай, о да. Сега ще го фризна, гледайте. Ето сега и това става, когато го замразя. Има едни постоянно, където се включват такивата и това много ме дразни, защото повечето пъти бият. Така, резултат е 5 на 5. Какво става, бе? 6 на 5. What the fuck? Не! What the fuck, бе? Имам 28 секунди да изравна. Оле, 2 гола. Да, би го то, бе. Би го, бе, от майка ти тъпа. Не, какво правиш, бе? Ядосан съм много. Имам 10 секунди, а нищо няма да направя. 2 гола няма как да му вкарам посмъртно. Каквото и да стане. Гледайте сега. Ако ма завари. Гала 9 на 6. Мамка му. Тъпа реклама. За кого излиза, бе? Има биха и сега взима парите. Изнервен съм. Да ти се не види. Трябва да го щупа. То съм махнал от играта, бе. А какви сте тъпи реклами? То съм махнал от играта и си вземам пари. Yes. Ето тук, както виждате, като спечелите, ви се дават неща. Ето тук виждате това 9 и 1, не знам точно какво е. Пишете в коментарите, ако знаете, защото я играя отскоро. И затова ви питам. Защото не знам точно какво е, затова ви питам. И сега това трябва да го смажа. Обаче някои се усещат, когато им бия с волей и това е тъпо. Изчаквам мача. Всяко и то се откае направо ще е бахти готино. Ще е много готино. Не се отказа. То ще играе. Сега трябва да го спукам. Да, е. Не! Прифърляш удар! Сега едно воле! Бе! Да! Не! Това е много гадно! Вижте как ми обърна контролите. Това е един много гаден... Фризна, няма стане тази работа. Обаче няма стане. Опита се, фризни няколко пъти. Айде, гол! Бе! Фак! Как му изритах точно. Тая игра е готина, мен ма кефи. И... Ето от тук се скача, от тук ритите по земя. Какво става? От тук ритите по земя, от тук по въздух. И така... какво му става на това? Това бъгна нещо. На това му бъгна. Много са бъгна това. И 5 на 3 за мен. Стига, бе. Как ме прехвърля, букуко. Вече е 6 на 4. И сега да видим! Да. 7 на 4. Така сега да видим. Бе! Надъни го. Мале то как се е багнал. Или използва някакво такова, къде да владее топката, или не знам какво става. Обаче сме 8 на 5 и няма как да ме обърне просто. Няма как да ме обърне с 2 гола.
То даде екстра тайм, стига бе! То даде екстра тайм, това е много гадно. Сега ще го чакам. Аре бе. Ха-ха, как го префърлих. Така много обичам да става. Мами, стани при мен. Не съм толкова тъп. Ха. И това е гол за мен. Леле. Аре бе, скачай. О, да. О, пак се бъгна то. Сега не видим. Затова ви говоря, че много мразя така да използва, защото някой по-силни от тоя е много гадно и гледайте какво прави с тази топка. Направо я прави невидима и не мога да удара. Това е много тъпо и вече го бия. И сега ще ми излезе тъпа рекламка. Защото играта е с интернет, а пък рекламите излизат с интернет. Ето виждате, това много ма дразни, след малко направо... Аре, махай се, бе. И аз печеля. О, да. А то всъщност е по-добър от мен. Мисля. Защото виждате неговият ранг, а моят е по-висок. В смисъл, той е на по-предни позиции от мен. Ма пак го бих. Ето тук виждате колко имам победи и колко загуби. 3 загуби, защото играхме с едни много силни. Този може и да ме бие, защото като му гледам показателите е доста добър. Изчаква се матча. Това е много яко, че показва с какво играе. И двамата сме с Android. Ето виждате тези човечета отгоре, зелените. Много е готина играта като цяло. Ето тук има чат, може да му пишете нещо. Ще му пожелаем късмет. И да. Охо! Хайде, сега ще ми смени опонента, защото съм махна. Мисля, че трябваше аз да спечеля. И да, правим последна игра и това ще е за клипа горе-долу. Така, направихме 3 игри. И това е 1-0 за мен. Хайде! What the fuck? О, как гадно. Мислех, че ме би горния въгъл. Но сега ще го направя, ще го зашемета. What the fuck you? И сега ще чакам сам да дойде при мен. И да, това е гол с глава. Много ма кефи човечето как съм си го направил, но ще ви трябват пари да си го направите подобно. Парите най-вече от колелата си падат на късмета. И така горе-долу. За какво прави така тази топка да ни видима, бе? Как го прави това, бе? Колко комбота има? То, бе! Гачи и прехвърлящия удар, поне че беше в гредата. Crossbar Challenge. Между другото, скоро може да правим и Crossbar Challenge и ще може да направим скил туториал, както бях казал в другите клипове. Няма да правя поредица на тази игра, то нещо направо умря. Гледайте, седи си на едно място и сега ще го напълна с голови. Оставе! Оле, то игра ли, бе? Хубаво. И да, така ще е. Горе-долу. О, как я спасих. О, ес! Да, очаквайте скоро Outlast част 2, защото е много очаквано това. И така. Просто ще има и трейлър и всичко. И ще стане супер яко. И да, хора, това беше. Ето бих го с 10/4. Ето е тъпата рекламка, разбира се, пак излиза. И хора, както виждате, спечелих. Да. Ето, виждате диктори с всичко. Окей. И хора, това беше за този клип. Абонирайте се, харесвайте, разбира се, и най-вече моля ви да се абонирате. Моля ви. И да, ще направя поредица, както казах, на Clash of Clans. Тя ще се състои някъде от 3, 4 или 5 епизода, не знам, зависи.
И ще решим вече другото. Това е тук и подби сила всичко. И това беше хора и от мен чао.